Здравейте! Аз съм Никол и добре дошли в нашето видео, в което ще ви разкажем за 10 суеверия. Суеверията са вярвания или практики, които се основават на ирационални, свръхестествени или недоказани идеи. Те съществуват от векове и въпреки, че някои хора ги отхвърлят като глупости, мнозина все още се придържат към тях и до днес. Независимо дали вие самите сте суеверни или просто сте любопитни по темата, това видео ще изследва 10 от най-интересните и популярни суеверия по цял свят. От черни котки до счупени огледала. Нека се потопим и изследваме завладяващия свят на суеверията. И не забравяйте да гледате видеото на двойна скорост, за да научите двойно повече неща за същото време. Номер 10. Зло око. На номер 10 в нашия списък с суеверия е вярата в злото око. Това е проклятие или отрицателна енергия, за която се смята, че е причинена от завист или ревност на друг човек. Твърди се, че носи лош късмет или вреда на човека, който е обект на проклятието. Вярата в злото око се среща в много култури по света, от Средиземноморския регион до Южна Азия и Латинска Америка. В някои култури хората носят амулети или талисмани, за да се предпазят от злото око, докато в други изпълняват ритуали или молитви, за да предотвратят ефектите му. Докато идеята за злото око може да изглежда пресилена за някои, тя се приема много сериозно от онези, които вярват в нея. Всъщност, това може да окаже значително влияние върху ежедневието на хората, тъй като те могат да взимат допълнителни предпазни мерки, за да избегнат привличането на проклятието. Независимо дали вярвате в злото око или не, това е интересно и широко разпространено суеверие, издържало изпитанието на времето. Номер 9. Числото 13. Това суеверие, известно още като трискаедекафобия, е вярата в нещастното число 13 и се среща в много култури по света. Има няколко теории защо 13 се смята за нещастно. Една от тях е, че това е така, защото на тайната вечеря на Исус Христос е имало 13 души, а Юда Искариотски е бил 13-тия гост, който е предал Исус. Друга теория е, че 13 е неправилно число, което не се вписва добре в математическите модели, което го прави непредвидимо и следователно нещастно. Каквато и да е причината, много хора полагат големи усилия, за да избегнат числото 13. В някои сгради няма 13 етаж, а в някои хотели няма стая номер 13. Някои хора дори избягват да пътуват или да взимат важни решения на 13-тия ден от месеца или петък 13, който се смята за особено нещастен ден. Докато някои може да се присмиват на идеята, че числото 13 е нещастно, трискаедекафобията е дълбоко вкоренено суеверие, което продължава да оказва влияние върху поведението на хората днес. Номер 8. Проклятието на мумията. Проклятието на мумията е предполагаемо проклятие, което е поставено върху онези, които безпокоят гробниците на древните египетски фараони и други важни фигури. Идеята за проклятието на мумията придобива популярност в края на 19 и началото на 20 век, когато много западни археолози и изследователи разкриват древни египетски гробници. Според легендата, онези, които нарушават спокойствието в гробниците, ги сполетяват поредица от нещастия, болести или дори смърт. Въпреки че много археолози и експерти отхвърлят проклятието на мумията като мит, легендата продължава да съществува в популярната култура. То е било и обект на много книги, филми и телевизионни предавания и някои хора продължават да вярват в силата му и до днес. Независимо дали проклятието на мумията е истинско или не, това е очарователно суеверие, което говори за очарованието ни от древната история и неизвестното. Номер 7. Ритуал чукам на дърво. Номер 7 в нашия списък с суеверия е вярата в ритуала чукам на дърво. Ритуалът включва почукване на парче дърво, след като сте направили изявление, за да избегнете проклятието или изкушението на съдбата. Произходът на суеверието е неясен, но се смята, че произхожда от Европа и се е разпространил в други части на света. Някои хора вярват, че ритуалът е свързан с древната вяра в духовете на дърветата, за които се е смятало, че имат силата да препазват хората от зло. Днес ритуалът чукване на дърво е общо прието суеверие, което се практикува в много култури.
Често се използва след изказване, което може да се счита за изкушение на съдбата, като например никога не съм попадал в автомобилна катастрофа или никога не съм се разболявал. Като чукат на дърво, хората се надяват да избегнат някакви негативни последици или лош късмет. Докато суеверието чукам на дърво може да изглежда глупаво за някои, това е безобиден и широко практикуван ритуал, който говори за нашето желание за защита и късмет. Номер 6. Късметлийската четирилистна детелина. Четирилистната детелина е рядък вариант на обикновената трилистна и се смята за символ на късмет. Вярата в щастливата четирилистна детелина може да бъде проследена до древните друидски традиции, където се е смятало, че детелината има магически сили и е била използвана за прогонване на зли духове. Днес четирилистната детелина е популярен символ на късмет и често се свързва с Деня на Свети Патрик и ирландската култура. Намирането на четирилистна детелина се смята за рядко и щастливо събитие. Според легендата, всяко листо на детелината представлява различен добродетел – вяра, надежда, любов и късмет. Твърди се, че намирането на четирилистна детелина носи късмет във всички области на живота – от връзките, през финансите до здравето. Въпреки че идеята за щастлива четирилистна детелина може да изглежда като безобидно суеверие, тя може да има реално въздействие върху живота на хората. Някои хора вярват толкова силно в силата й, че ще я носят със себе си по всяко време или дори ще си направят татуировка на символа. Независимо дали вярвате в силата на четирилистната детелина или не, това е интересно и широко признато суеверие, което е издържало изпитанието на времето. Номер 5. Черна котка – лош късмет. Вярата, че черните котки носят лош късмет е популярно суеверие, което съществува от векове. Смята се, че произлиза от Европа през средновековието. В много европейски култури черните котки се свързват с магиосничество и се смята, че са спътници на вещиците. Тази връзка с магиосничеството води до вярването, че черните котки носят лош късмет и всеки, който пресече пътя им, ще бъде прокълнат. Въпреки факта, че това суеверие не се основава на никакви научни доказателства, то продължава да бъде преобладаващо вярване в много части на света. Някои хора все още отказват да приемат черните котки като домашни любимци, страхувайки се, че те ще им донесат лош късмет в домовете им. Въпреки това, не всеки е съгласен с това суеверие. В някои култури, като Япония, черните котки изобщо се смятат за символи на късмета и просперитета. Всъщност, някои хора дори вярват, че черна котка, пресичаща пътя ви, е знак за късмет, а не за нещо лошо. В крайна сметка, дали вярвате или не, че черните котки носят лош късмет, е въпрос на лично убеждение и културна традиция. Номер 4. Заешко краче. Вярването, че носенето на заешки крак носи късмет е популярно суеверие, което съществува от векове. Произходът на това суеверие не е ясен, но се смята, че той е възникнал в Европа през средновековието. Според това суеверие, левият заден крак на заека се смята за късметлийски, защото се вярва, че има магически свойства, които могат да донесат късмет на човека, който го носи. Струва си обаче да се отбележи, че това вярване не се основава на никакви научни доказателства и няма рационално обяснение, защо кракът на заек би бил късметлийски. Въпреки липсата на доказателства, много хора все още носят заешки крачета като талисмани за късмет. В някои култури също така е обичайно да се видят заешки крака, използвани в различни ритуали или церемонии като начин за привличане на късмет. Важно е обаче да се има предвид, че носенето на заешки крак като талисман за късмет може да бъде спорно, тъй като често е свързано с убиването на зайци. В резултат на това много хора смятат, че тази практика е жестока и ненужна. Съществуват много други начини да търсите късмет, без да наранявате животни, като например практикуването на доброта и благодарност, поставяне на цели и усилена работа за постигането им. Номер 3. Отваряне на чадър на закрито. Вярването, че отварянето на чадър на закрито носи лош късмет е популярно суеверие, което съществува от векове. Смята се, че е възникнало в Европа през викторианската епоха.
Според това суеверие, отварянето на чадър на закрито се смята за лош късмет, тъй като по този начин се обиждат духовете или боговете на дома. Смятало се също така, че отварянето на чадър на закрито може да доведе до нещастие, като например член на семейството да се разболее или да го сполети лош късмет. Въпреки че това вярване не се основава на никакви научни доказателства, много хора все още избягват да отварят чадърите си на закрито поради суеверие. За някои хора това не само е лош късмет, но и знак за неуважение към домакинството. Въпреки суеверието, има и други практически причини да се избягва отварянето на чадър на закрито. Например, това може да бъде опасно, ако случайно ударите някого или съборите предмети в стаята. Освен това действие може да повреди чадъра, тъй като може да се закачи за вратите или други предмети в къщата. Номер 2. Счупено огледало. Вярването, че счупването на огледало носи 7 години лош късмет, е популярно суеверие, съществуващо от векове. Произходът е неясен, но се смята, че това суеверие е възникнало в Древна Гърция, където се е смятало, че огледалата имат силата да отразяват душата на човека. Според това суеверие, счупването на огледало се смята за лош късмет, защото се е вярвало, че това ще разбие душата на човека и ще му донесе 7 години нещастие. В някои култури се вярва също, че счупването на огледало може да привлече вниманието на зли духове или демони, които след това да преследват човека и да му донесат още по-голям лош късмет. Въпреки липсата на научни доказателства, много хора все още вярват в суеверието за счупване на огледало. Някои дори взимат мерки, за да предотвратят счупването на огледалата, като например избягват да ги поставят до места, където има вероятност да бъдат съборени или покрити с прах и отломки. Важно е обаче да се помни, че счупването на огледало не е само по себе си лош късмет. Това е просто нещастен случай, който може да се случи на всеки. Разбираемо е да искаме да избегнем лошия късмет, но също така е важно да не позволяваме на суеверията да контролират живота ни и да ни пречат да живеем пълноценно. Номер 1. Ходене под стълба. Вярата, че ходенето под стълба носи лош късмет, е популярно суеверие, което съществува от векове. Смята се, че произхожда от Древен Египет, където триъгълникът се е смятал за свещен символ на живота. Според това суеверие, преминаването под стълба се счита за лош късмет, защото се смята, че това ще счупи свещения триъгълник и ще донесе нещастие. Някои хора също са вярвали, че ходенето под стълба може да привлече зли духове или демони, които след това ще преследват човека и ще му донесат още по-лош късмет. Макар и да липсват научни доказателства, много хора все още вярват в суеверието за ходене под стълба. Някои дори предприемат мерки, за да избегнат това, като пресичат улицата или обикалят около стълбата. Важно е обаче да запомните, че ходенето под стълба не е лош късмет. Това е просто обстоятелство, което може да се случи на всеки. Въпреки че е разбираемо да искаме да избегнем лошия късмет, също така е важно да не позволяваме на суеверията да контролират живота ни и да ни пречат да живеем пълноценно. Суеверията са били част от човешката култура от хиляди години и продължават да съществуват и днес. Въпреки че много суеверия могат да изглеждат ирационални или нелогични, те често осигуряват на хората чувство за контрол или комфорт в лицето на несигурност или безпокойство. В това видео проучихме 10 от най-популярните и интригуващи суеверия по цял свят. От черни котки и счупени огледала до талисмани за късмет и четирилистни детелини, тези суеверия предлагат поглед към очарователния свят на фолклора и традицията. Важно е обаче да запомните, че суеверията не са заместител на рационалното мислене и логичното взимане на решения. Въпреки че е естествено да искате да избегнете лошия късмет, също така е важно да подхождате към живота с здравословна доза скептицизъм и критично мислене. Така че, независимо дали сте суеверен човек или не, надяваме се, че това видео ви е предоставило известна представа за света на суеверията и тяхното културно значение. Благодарим ви, че гледахте. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за в десетката, за да не изпуснете следващото ни клипче. До скоро!